Аплодисменти за Добрин Добрев. Пътя не беше ясен. Бяхме в гаража, аз и Невена. Когато започвахме от нулата, ние си мечтаехме за сграда, за по-голям екип, за машини, за техника. В един момент, като постигнахме всяко нещо, хоризонта отпред се отдалечаваше още повече и още повече. Addicted to the thrill. I'm ready. It's a dangerous love affair. Can't be scared when it goes down. Got a problem? Tell me now. Only thing that's on my mind is who's gonna run this town tonight. We are, yeah, I said it. We are. This is Rock Nation. Pledge your allegiance. Get your boutiques on. Да изиграем едно хубаво кръшно хорце заедно всички. Заповядайте на дансинга! Значи един от първите хора, които повярваха в идеята е брат ми. Това е един страхотен екип, моля аплодисменти. Те са сърцето на DIS. Всичко друго няма никакво значение. Няма значение сградите, няма значение машините, нищо няма значение, ако ги няма хората. Аз искам да се сетя 10 години фирма DIS. Пожелавам ви още дълги години, много успехи, да сте все така сплотени, все така успешни, да вървите напред, да сбъдвате мечти и да радвате вашите клиенти. Щастлив рожден ден! DIS! Аплодисменти!